Да, и преплесваме тя. Колко много кочове сме тук. О, не. Защо летиш така надолу? Не, те ще се преплеснеш в бидона. Аз имам пантрондаш, ама не за моето оръжие. Нищо, ще направим партер тук на село. 15 крави за 30 патрона. Ето го. Ей го автобус ли, бе. Ласката дойде. Ой, помпакос. Ой, помпакос. Да фул енчеладас, гиб да фул енчеладас. Леко, само с балите ще стане дул. Отгоре е така, като парашют го свърля. Да бъде смърт. Направо долу. Смърт, бързо да бъдем. Стана дул, помощ. Абе, да бихте ми тежка глава. Човек, мене ме блъснаха с ласката. Виж, идва стената, мале, давай дясно, бързо, дясно. Тръгвай. Къде е стената? Оу. Мале. Бягаме от стената, тежко. Дум. Не. Дум. Трябваше по пътчето. Трябва да изпреварим стената. Изпреварваме стената, резко. Изпреварваме стената. Служи си турбо следващия път, тъпа стена. Не. Удари тази кола със силно положение. Салто мортале, тежко. Стената не настига. Бако, не! Падне по глава. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от DesktopBG. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този клип на Players Unknown Battle Simulator. Днес с них, че ще разцъкаме именно тази тежка игрица, така че ако тя ви хареса, искате още, не забравяйте да приплеснете лайк бутона. Също така предварително искам да се изменя за разваленото аудио качество от моя страна, тъй като изглежда, че когато пуснем играта за пръв път, тя усилва микрофоните на 100% и става тежка щонговица. След като обобщих всичко това, ви оставам да се насладите на нашите приключения. Ех, майко! Аксепт! И сега е горе в лево плей. Айде! И у сервер. Айде, майка, ще ги правим. Пускам ли? Цъкам ли? Правим ли? Ду! Аха! Тръгна ли? Да, тръгна. Ще пръднем! Тадем! Здравейте, приятели, дами и господа, добре дошли. Ахой, приятели, аз съм Ники Чено и това тук е PUBG. PUBG и аз съм господин Скамаси, да иска цъкаме тежко PUBG. Да граваме тежко. Да, не знае къде се набираме, какво правим. Оп, Никич, дай ги преплеснеме тя. Дай го припукаме. Айде, припукване, двойно припукване и така тежко. Давай да скамазия. Ай, чакай, говорят ми някакви в ушите. Само нямаме говорите в ушите. Да, го мъдим това. Майк, айде. Отиде. Only team цъкна. Не, нон същност. Айде, аз цъкнах на нон. Айде, сука, блед. No more, сука, блед. Ча ти заграя малко ченето. Пука. Да, припукаме тоя глеса. Дай. Цък. А, айде, майко. Майко, братоние, не знаме как си игра, нали същаш? Да, в самолет се возим без от ме. Ще има щото танк. Предполагам, трябва да скочим рано или късно, така че... Е, да, рама, с кое копче? Не знам. Дай да извикаме вътре в самолета. А, виж, има и са... Колко много кочове сме тук. Пусна се на first person. Майка, гледай какво става вътре. Мали. Тук ми реши на пот на чесън на лук. Като в японското метро, тежко. А вижте, повечето се хвърлят тежко, гле. Виж, как върчат вилят хора. Оставахме малко. Аз ти предлагам да скочим. Ето тук, виждаш това нещо в дясно, къде е количката? А ви сложих waypoint, видя ли? Къде сложи wake? На цъкния ми ще видиш. Да. Фъргам се аз. Айде, аз се фъргам. Ех, майко. Обаче... Как се отваря парашюта? Никич! Ще стане дул! С F пак. Аха, окей. Дай малко да намаля скоростта. Дай, виж къде те портнята. Виж, на къде не е waypointа, нали натам отиваш? Да. Аз те следвам тебе, всъщност не виждам никакъв waypoint. Предполагам, той е строго индивидуален. Трябва да видя с 170-та майка. Мале. Човече... Ще цопнем във водата, братко. Не във водата! Отварям парашютата. Виж, е на този бряг тук. Видя ли къде съм аз? Да, летим на една и съща посока. Дай тук да се цъмбурнем.
Да, нали Waypoint го спреш? Не. Защо летиш така надолу? Не, те ще се приплеснеш в бидона. Не, майка, не. Ох. Виж аз колко елегантно ще пътна. Много елегантно се припукнаха аз в земята. О, намерих и джипара. Мале. Беса, така. Как ще го палиме, мале. Виж, взех ласка, човек. Виж, къв съм прецизен. О, даже го пише лас. Добре, искаш да дойдете взема? А, ето те! Елегантно! Аз да карам ласката, майка. Дай тук потърсим за оръжие. Ама някой ден не открадне ласката. Добре, ако ще стоя в ласката. Ще го бия. Дай да търсим оръжия. Оръжията са важни. Оръжията са... Откъм е някакви дрехи, майка. Пиштак взех, ама нямам патроне. Да, то проблема ще са патроните, предполагам. Добре. Дай да щойнем тук, наляво, надясно. Виждаш ли някакво нещо? Някакви оръжица. Нюп. А тук има още една джипара. Да, тук джипари, опленде и така. Колкото искаш джипари. Добре, тук предполагам трябва да сме малко по-внимателни да гледаме земята, да гледаме защо енговици. Че са, какво има? Кво е това тук? Как се отваря инвентарът? Ищо, преведяваме се нещо. Ооо, има раници. Ала да вземеш една раница. И каскет. Бекпек, че? Виж ме какъв съм скамазен човек. Да. О, холографик сайт. Те неща майсто. О, майко! Мале, намерих пушкалото, човек. И патрони. Тежки патрони, аз... Леле. Аз вече имам патрондаш, тежък. Ама... Аз имам патрондаш, ама не за моето оръжие. Нищо, ще направим бартер тук на село. 15 крави за 30 патрона. Какво ще кажеш? Хайде, удреме. Тук добре. Има ли нещо? Тук има някаква друга раница. О, това е левел 2. Тежко, всичко помпа. Дай, припомпвай. Тук има... Няма място да ги взема ли? Стън гранейт. Оп! 45 патрона имам назад. Балистик маск. О, виж, аз сложих някаква балистик масковица. Това от нея, които издържат от 9 мм куршуми май. Тежко. Мога посрещна някои патрона и те с нос. Тук нагоре има още патрони. Добре. За S12K. Това беше онова по автоматичното пушкало, ако не се лъжа. Добре, аз имам пиштак с 40 патрона, дай ходим за джипарата. Добре. Дай да отиваме за джипарата. Двамата скамази в една ласка. Само да щупим тук крака, да стане штоинг. А, чай, тя е за вторише тук. Добре. А всъщност, искаш да прегледаме и тая къща тук? Добре. Давай. Трябва да намерим някакви дрода, има някакви помпи, помпала. Да, тук има някакви работи, някакви бутилки, ала да прегледаш ти. Как лекме? Има с си, да. Добре. А между другото, нещо друго, което аз искам да прегледам. Тук имам холографик сайт, мога ли го сложа? О, мога го сложа на пушкалото. Е, майко! Найс. Я видим се тук остава. Това е много, ако имам някакви атачменти на самите пушкали. Просто човек усещам как някой ще дойде тук резко и ще стане штойнки. Добре, стане да търсим някаква по-голяма база, викам аз. Да търсим по-голяма база. Тук има още някаква къщичка, да е набързо да я прегледаме и да си ходим. Искаш? О! А, добре, това си ти. Викам, какво стана тук? Тук не виждам нищо. Има ли нещо? Давай, майка! Карай ласката! Аз се кача тук отзаде. Не, дай отпреде. Ти правя компания. Штойнк! Добре. Сега на къде тръгваме? Ако искаш някакъв? Не знам. О, виж, тук има багейшън! Ема ласката по-стабилна ми се тръгва. Да, ласката. Искаш да прегледаме у нея къща там, които са насреща. Аре, тия да идват сега ли? Да. Добре. Само, че ми се струва, че вече трябва внимаваме за играчи. Да не стане Я, паркирай по-близо до самата къща. Може да бягаме после. Добре, аз влизам и тук в тая. О, намерих! Мале! Тежък! Какво намерих? Да, не, това е такова. Пушкало за тебе. Имам като... Пушкало ли намерих? Да. Но има ли патрони за нови? Мисля, че има. Има и кроубар, между другото. Нямам идея за какво се ползва кроубарнята. Идва. А може ли да ровичкаме и шкафовете? Явно не. Ох, мале! Помислих, че беше някой друг. Как сменят оръжията? А, намерих
О, имам с 90 патрона. Ела, хвай ти покажа нещо. Къде си? Тук съм. Чакай, дай назад. Виж, е тук, влез с тук. Някой направи тежко дуууу. Чакай, открити от туалетната чиния. Добре, дай да затворим вратата, майка. И да търсим хора за приплескване и работи. Какво стана? Нещо, не сме май... Май намаля се зоната, в която може да играем и не знам дали сме в първата зона, често казвам. Оле, леле. Това не ми харесва. Да не станеш тонк. Да не станеш тонк. Индии. Не знам къде... Оп, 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 тук има нещо, пикъп. Я да видим тук. Тонк, тонк, тонк. О, има някакви гъщни бако. Ой, пиштак. Ай, пиштака. Имам патрони за теб, ела тук в тая стаечка, ако искаш. Да ги вземеш. Да, вземи си малко 9 мм. Къде ги? Стък, супер. А как си сменам оръжията? Аха, ясно. Въртиш с... имам и кробар, е така. Зареди ли си пистолета по шкалото? Да, имам по шкал и пистолет. Зареди ли? Да. Окей, готови сме за бой! Да. Да припукваме! Добре, само... Добре, в такъв случай дай да... Къде трябва да отидем? Къде трябва да отидем? О, чай да скачам от тераста, че стане дуу. Не знам, аз си предавам да дойдем и тук и да чакаме автобуса. Ето го. Ето го автобус, да. Ласката дойде. Чай само вим, виж ние къде сме. Как се отваря маперионето? Аха, ето как се отваря маперионето. На червеното кръгче да отидем и да знам. Нямам никаква идея между другото. Дай да отидем, ако служа... Не, то пък не знам как да служа. Оп. Да, аха, служих някакъв маркер. Дай да видим там. Какво има? Въпреки, че тук има някакво друго голямо село, обаче дай на мене и тук. По къра! Обаче ни хра. Резковица! Според мен си имаме предостатъчно оръжие. Ами, не знам. Няма да откаже по едно снайперион, например, ако може да видим някой надалеч и да го цъфнем. Ето тук ми се струва, че има нещо, искаш да спрем набързо. Пък и виж, това е някакъв супер яки аутпост, може да стоим тук и да припукваме човеци. Аз се кача директно отзад. Добре, тук няма нищо. И тук. И тук няма. Това ме навежда на мисълта, че някой е тършувал тук. Намерих скоп, мисля, че на нещо. О, скоповицата между другото е полезна, доколкото разбрах. Да, мога да се закача немката. Давай. Ама, виж колко зум има, защото всичко над 2 зум месече ти е доста. В предвид другите шутери, които съм играл. 4 зума. Оу. Как да го използвам да? Да го оставим с някой снайперион, не искаш ли? Да не го слагаме на пушкала. Ма не, аз не мога да го използвам, не знам как се отваря зума. С десен бутон? С десен бутон само приближава лекичко, не с скрол като бутнеш напред, като в GTA. С кое? С скрол напред. Не. Става ще. Като натиснеш скрол, се насочваш към птиците. Да ги целиш в небето. Да стане штоин. Штоинито. Стана ли нещо? Не, това е храст. Каква е тази туалетна такава, майка? Да ходим към боя вече. Вижте сме превъоръжени. Дай да дойдем тук до тези къщи. Да ги разгледаме. Все що са. Дали има ду... 54 човека са живи. Мале, мале. Давай. Yes. Да влезем и тук набързи. Доколкото разбрах между другото... О! Тамаш няма да кажа нещо за Помпакос, те намерих Помпакос. Ой, Помпакос. Ой, Помпакос. Има така патрони за Помпакоса. Да. О, виж тук какво има. Взимаш ли го? Давай ти, аз имам кроз такова. Че, е така правим само ще... Чакай буза. Има дуу. Поти ръкава. Добре, Помпакоса, доколкото разбрах, е много добър за Close Quarters. Просто е така, ако има някой в къщата, припукваме го тежко с Помпакоса и става до... О, тук има калага. Тежък калак. AKM. О, имам и патрони за калак, тежко. Найс, найс, найс. Добре, да видим дали има втори етаж в интерес на истината. И ти предам да затваряме вратичките, за да не станеш тоинк, да не стане до... О! Намерих някакви атачменти.
Да. Я да пробвам да ги сложа на пушкалото. Така. Сега се огледам аз. Какво ставаш? Аз си чувствам, че нещо не сме на правилното място. Оп, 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 оп! Какво стана? Почва да се затваря зоната. Дай, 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 излизай, излизай. Давай, давай, давай. Бързо. Мале, мале. Бягай! Къде се затваря зоната? С 300. На друга страна. Май да. Не, не, караш към за... Там. А, не знам да къде трябва да ходим. Да, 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 натам, натам, натам. Натам, натам ли? Натам, давай. Бързо. Сука, стана ту! Ще бъдем изярени от магнитното поле. Давай, давай, бързо, бързо. Сигурен ли си, че е натам? Да, мисля, че е насам. О! Добре, че повече я се връщам. Ех, майко. Давай с 300, трябва да минем тая рекичка. Тоест, не да минем рекичката, да минем на другия остров. Добре. Служи някакъв waypoint, ние се скараме с 300. Добре. Трябва да дойдем доколкото разбрах. Виж, виж, е тук има един мост. Видя ли waypointовицата на къде? Добре, давай по този път напреде. Там трябва да има някакъв мост, по него трябва да минем. Да, ето този мост. Да, муснята. Дай, пързо към муснята. Full enchiladas. Да, full enchiladas. Give the full enchiladas. Леко, само с балите ще стане дул. Еса, оп. Е, майко. Дрифтня, моля ли прави? Не мое. Дум! Кой ли ще стане? О! Оп! Давай, давай, към моста, към моста, към моста! Ох, майко! Разстреляй го! Давай, не го виждам къде! Трябва да се превържа! Давай, давай, давай! Не знай къде можеш да се превържеш. Дай, спри да се превържеш, искаш? Не знам как да го използвам. Ти имаш ли бандаж? Да. Ама, не знам, давай, проучвай бързо. Не знам къде ти помогна. Пише use. Давай, юзвай го. Network lag detect. Чай, я ще слезна за секунд от колата. Давай. Ако стане напечено, просто се качвай. Превързвам се тежко. Още идва количи, идва количи, давай по-бързо. Чакай още няколко пъти да се превържа. Аз съм приготвял така. Кажи кога да не гледам. Как ползваме зума? Не знам. Мале, мале! Стана дуло, помощ! Абе, да биха ми тежка глава. Човек ме нема блъснаха с ласката. Ех, майко. Стана дуло. Значи, 30 години се приготвяме за да ни пръсна. Да, да, да. Аз просто не очаквах, че самото оръжие ще стреля така и те, че... И аз... Не трябваше да ги тествам оръжие преди да... Да, между другото. Мамка му! Нищо, значи... поне направихме едно стабилно дуо. Да. Не трябваше да спираме с колата, викам. Да, определено не трябваше да спираме. Напърех, че ти успя да се превържиш и ако бяхме ги подпукали двамата, може би щеш да има различен outcome. Ех, майко! Мисля, че е време за втори опит. Тежко бяхме приблъснати първия път. Но сега предполагам, ще штойнем тежко, тежко. Искаш ли в северни, ето къде отидем? Чакай! Къде е? Кой поинт къде, виж? Аз се фъргам. Раз, два, три и сега. Хайде! Хвърлихме се едновременно с тебе. А, не. Това е някакъв друг. Добре, давай. Слезай надолу. Виж поинта. Не го виждам. Намали скоростта. Явно ти като сложиш waypoint не го виждам, аз не знам. Не мога да се ориентирам на самата карта. Едно но къде е северни? На картата виж, отвори карта и виж. Чай ще стане ду! Да, видя го. Добре, дай да отиваме натам. Виждаш тая малката къщичка тук, която е под нас в момента? С резервуара. Сериозно, не я виждаш? Mm-hmm. Аз съм на северни почти. What? What? Не! Какво стана? Аз съм доста назад. Нищо. Е, сега ще дойда, тук има някаква джипара. Е, мамка ми, тя е ръждясала. Нищо. От тук аз намерих някаква къщичка. Аз влизам в тая къщичка тук да проверя за оръжия. И после ти предам направо да се срещнем. Добре, ако ще ставам на северни. Дап. Нещо неясно, не изконтролирах добре нещата. Mm-hmm. Явно... Аз съм гората. Има някакъв друг начин, по който трябва да слагат групови waypointове или нещо от сорта. Добре. Нека проучим, има ли нещо тук? От север, не? Има ли някой тук? Ду-ду-ду? Щото тоинг? Сега отивам към къщата аз. Към коя къща? О, ти си напред. Да. Искаш да ме чакаш някъде преди северни
И да, да тършуваме двамата. Само искам да си намерях оръжието. Да, и аз правя това в момента. Търси тежки оръжица. Аха, виж, има 5 минути да влезем в зоната, където е маркера, скиваш ли? Оу, шит! Аз не виждам как... Аз не виждам как ще влезем там, между другото. Мале, мале. Ще влезем, бе? Е, намерих някакво бункерче. Не, тук ще има ли штанговици? Ще има ли штанговици? Е, въпросът. Опа, аз намерих един пищакис. И аз съм пищаки с амуници даже. Да, и аз така. Айде. Найс. Супер. Тежко. Само дето имам само един пищакис. Не знам какво ще стане тук. Тая джипка е толкова раздясала. А имам бензин. Имам се качим. А тук има още една къщичка и... Парената раздясала кола, мамка му. Що няма коли, които мога да използвам. Добре, аз навлезнах в северни в първите къщи. Тук да те чакам съм. Да, аз тук събирам някакви атачменти работи. И идвам в северни. Да, първите къщи най-в ляво, горе най-ляво. Мале, това е бая далече между другото. Аз... Как по дяволите... Още една барачка. Маркера как и за сини... С една бяла прекъсната линия ли? Не. Това ти е... Нямам идея, човек. Как се ползва тещо и ни. Добре, идвам при теб. Шачката. Имаме ли нещо? Стамина, работи? Не виждам. Виждал съм, а няма. Не знам. Тежко съм аз от тук в къщите. Добре. Тук няма ли някой пастет, така е пасат да взем? Да се закараме пастет до точката. Една пасатковица, комбак. Warning, red zone has started. Добре, аз се насочвам към теб. Искаш ли ти да тръгнеш? Погледни към мен. На картовицата. Така, добре. Искаш ли да тръгнем директно към това заграденото нещо там, бялото? За да не стане дул. О, имам вече пушкал. Аз ще намеря някакъв кенеф и така насред гората. Тиганец, искаш ли? Тиганец? Nope. О, намерих каскет. Ех, майко. Бейсбол кап. С каска. Дай каската, майка. О, мога ли от тиган? Не, това е за бъзика, просто трябва тигановица тежка. Окей, okay. Идвам към теб. Имаш някакво автоматично оръжие? Да, две. Найс. Nice. Добре, аз идвам към теб. Наближавам така доста бързо. Тук имам помпакос, ако искаш ева. Идем, идем. Почти съм до теб. Аз имам калак. Всичко съм взел. Никич! Никич! Хело! Що е ладоинг? Гледай тиганец. Тежка кошаровица. Виж ли тиганеца на гърба? Тигана е тежък. Ех, майко. Обаче гледай какво става. Виж ми гърба на какви оръжия на гърба. Ех, майко. Найс, найс, найс. Добре, може да ползваме новото автоматично оръжие. Което... Не, тиган, ако обичаш, но, плиз. Добре, идва, ама... Идва кола, е... чувам кола. Къде? Чух дум. Аз не знам как ти свърля оръжието. О-о, о-о, трябва да се махаме от тук, Никич. Бързо, дай резко на това. Давай, резко, резко, резко. Трябва кола. Трябва ни кола, майка. Как ти хвърля оръжие, не знам обаче. Мисля, че го търпаш просто настрани от инвентара си. Я пробай. Секунда. Аз ще гледам да не сипиш нещо. Е ти калак. Калаковицата ли? Да. Ако искаш ми дай и другото. SMG-то. Оп. Ду. Добре, взех патрондажа. Фърх ли ти калак? Ноп. Само пантролите за калаките съм ти фърлил. Аха, десен бутон май на самото оръжие. И оттам го... Да.
Десен бутон на самото оръжие по някакъв начин трябва. Я дай десен бутон. Да, но на земята. Да, да, взе го, взе го. Найс, мерси. Оле. Взе ли патрон, Докис? Да, имам 22 патрона. И сега ще си заредя пистоласа. Да, си ми пистоласа и тиганец, така бомба. Си чека точно. Момент само, може ли чакаш секунда? Да си сложа малко атачменти на АК-то. А, имам такъв с компенсейтър за SMG. Искаш ли го? А, да. Ето. Штоинг, пусна го. Пум. Сега тоже го слагаш там върху самия Ело Помпакос. Върху твоето SMG. О, тук виж има някакви работи, има сокче. А не, това е стън гранейт. Добре. Сокче вика. Малко неприятно сокче би било това. Я видим на къде сме. Близо ли си? О, брато, виж колко сме далеч. Мале, мале. Трябва да намерим някое количи и личи. Аз ти продавам, отивам до Серен, до това. Добре. До Север и да търсим кола. Няма стигнем пеша никога. Да, трудат. Че да преровя само да видя тук дали има нещо. Ма гаш ти! Комбат панц, айде бако. Вземи си едно яркенце като моето. Не, само гаш ти имаш. Да, супер ми е странно как да... как да направя това? Самия waypoint да се вижда на минимапа. Който аз е долу вясно. Аз ти виждам самия waypoint. А, сега вече е и аз. Damn. Оп, ето града. Тук има ли колич? Количета? 100% ще има. Виждам някакво колич аз. Къде виждаш кола? Май напреде. В ляво на самата църква. А, да, видях кола. Добре, активно взема. Оп, и аз се намерих някакво SMG тежко. О, супер, ако намериш патрони, ще ти благодарен, че има само 30. Да, намерих, само че нямам достатъчно сторич. Какво мога хвърля? Оп, тук намерих бъги. Добре, давай, изимай е бъгито, идвай към мен. То е едноместно май. А, не мога да седнеш отзад, може би, сега ще видим. Не ме пускай само. Можеш ли? Да, успя да седна. Ще ходим ли да се обрудвам още от града или? Или да ходим направо на waypoint-а? Виж, идва стената, мале, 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 давай дясно, бързо, бързо, дясно, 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 тръгвай. Къде е стената? Оу. Мале, мале. Бягаме от стената тежко. Така стана тежко, мале, мале, така. Давай по пътчета само. С 300. Майка. Не! Трябваше по пътчета. Стената идва, Никич. Стената идва. Давай, майка. Нашето бъг е много бавно. Много е бавно, трябваше да се блъскаш. Набираме. Давай, трябва да изпреварим стената. Превараме стената, резко. Изпреварваме стената. Внимавай само с камъните. Внимавай с камъните, моля ти се. Не трябва да ставаш тоинг. Дърпаме ли я? Дърпаме я. Служи си турбо следващия път, тъпа стена. Давай. Малко не остана. Само напред. Колко не остава? Охо! Не, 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 давай! Салто! Салто мортале! Салто мортале, тежко! Мале, мале! Стената не стига. Бако, не! Падне по глава! Трябва на път не стига. По моста, по моста, по моста, по моста. Бързо! Пак ще не стига. Стената е тука. Не, камъкът, внимавай, внимавай, пора! Така ли? Охо! Майко, давай, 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 давай! Най-добрия, бе! О, вече сме в сейф зоната, на косъм човек. Тук между другото ще стане лошо, внимавай. Да я разпрем тук някъде отстрани и да тръгнем бавно. Е, тая къщичка от ясно тръгни към не, обаче плавно. Плавно, полека, за да не стане ду. Добре. Давай. Скачаме и почваме да тършуваме. Аз ще приготвя SMG-то.
Какво стана? Някой се стрелят някъде. Наблизо. Ха. Тук има някакви неща между другото. Добре, аз ги взимам. Тук всичко е взето. Не, не, има някакви неща по земята. Някакви плебейски неща. Дай да видим на горните етажи. Добре. Леле, леле. Граната. Гранати. Някакви патрони даже има. Bullet loops. Какво беше това, което го взехме? О, някакви се пукат. Да, лега. Дай внимателно да излезам така и към следващата къща. Готов? 3, 2, 1, чардж към другата. Влизам. Давай. Нищо няма. Дай да претършуваме. Горните етажи, всичко. Скачвам на третия етаж директно. А това е покрива. Стън гранейт. На покрива имаш ли нещо? Не, само някакъв... Има каска, ако искаш. Nope. Добре, дай следващата къща. Айде. Да го гледаме внимателно. Виждаш ли някакви хора? За сега не. Добре. Да. Расизма. Бавно и полека. Елеганс. Елеганс, тежък елеганс. Майка. И аз кога само... Оп! Играш ли му? А, не, не, не. Иска да си усиля малко звуците. Аха. Добре. Давай надолу. Смело, смело. Трябва да чарджваме към следващата къща. Ой. Оп, оп, оп. Какво стана? Аз ли покрът? Стрелят някъде. Чух нещо туп. Да, аз. Попадение близо до нас. Ела тук в тази малката къщичка. Аз влезам в някакво друго, май. В друга ли си? Окей. Okay. Трябва да вземем бъгито между другото. Смалява се самата стена, май. Нещо, ние сме достатъчно вътре. Мисля, че може и пеша. Да, дано. Дай напред. Да влезем. Дай след теб. Давай. Ето тук в една малка къщичка влезнах. Ма тук всичко са взели. Да, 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 аз виждам някаква ласка има тук спряна. Не стрелят по нас, пок. Дай горе към водонапорната кула. Добре. Бързо пътя. Добре, добре, сега справяме добре между другото. Защо? Пумин, че аз не мога прескочил град. Какво? Играч има, играч има. Къде са? В дясно. Как си изумвам това, оптиката? Не знам. Добре, дай не са ли видяли. Дай не се изнасяме. Кво става тука? Кво става тука, бе? С тези бомбардировки, тежки. Някакви ни бомба... О, това не ми харесва, човек. Да, гърмят някакви за... неща. Давай да бягаме. Дай на противоположната посока на това нещо. Давай, давай, ето давай. Водонапорната кула. Тук може да има хора между другото. Има човек! Фак, раниха ме. Припуквай го. Разцепи го. Найс. Може ли как помощ? Ти А ето, мога да спаса. Найс. Аз го разпуках. Да, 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 видях. Тежко вице. Тежко. Но бабо се съживявам, бе. Добре. Брат, като цъкнеш два пъти дясно копче ти отваря зума. Чакай сега да взема пейнкилървица. Моля му взема нещата, бе.
Штоинг. Може, оп, може. Ето. Охо. Трябват ми патрони за AKM. Няма. Обаче има МК. Ами снайпер. Да взема ли нещо? Има каска. Чек, М16-ката. С какви патрони, виждаш ли? Nope. Има фраг, гранет, има газ кен. Искаш, може да го вземем него. Но мене крафта ми е ето, зле. Ето, намерих патроните. Мене крафта ми е зле, не знам какво да направим. Че, че няма достатъчно място. Че да фърля. Това го изфърлям. Как се хвърлят нещата от инвентара, бе? Ти го разпука, обаче не бърза тежко. Да, да. Ето, намерих патроните, които ми трябва, ама не мога да ги взема, няма място, че аз си хвърля някакви нещата от инвентара. Пазиш ли ме за секунда? Да, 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 пазите. Стената идва, майка, само да ти кажа. Не е много близо, но наближава. Окей, добре. Аре, готов съм. Давай, тръгваме надолу. Имам и снайпер, имам и снайпер. Кажи ми, ако видиш някой далеч. Добре, добре. Предлагам ти, виждаш ли те неща, които са в ляво? Големите сгради. А, виждаш и парашут? Виждам един парашут, сега ще го свърля. Пробваш? Пробвай. Колко патрони имаш на снайперот? 40. Много е далече. Много е далече, да. А, вдясно има някаква кола. Вдясно има кола. Къде? Далече, далече. Трябва да ги имаме в предвид. Вара тигана, ако трябва, майка. Ако стане нужда, варя тук сокчето и го мятам. Че ще го гледам с снайпера, хубаво. О! Къде? Над нас, над нас, над нас. Дървото. Видя ли дървото? Пръснаха ме, пръснаха ме. И мене. Мамка му, човек, защо когато ме оцелят има някакъв резък лак спайк? Резък. Резък. Резък лек. Е, нищо, поне направихме кил. Да, да, да. Тая игра поне направихме кил. Сдобряваме хаштаг. Да. Но дами и господа, ако тази... Но дами и господа, ако този клип ви е харесал и искате още PUBG с Никча, преплеснете лайк бутона, също така посетете неговият канал, абонирайте се, харесайте неговия клип, също така купете се с камазни тениски. Линк долу в описанието. И с вас ще се видим следващия път за още много скамази. Чао!